След толкова много скъсани, е ред на 23-годишната Наталия от Гевгелия да пребори музикалната инквизиция. 25 years and my life is still trying to get that break me hill of hope for a destination. And so I wake in the morning and I step outside. I got take a deep breath and I get real high and I scream off top of my lung, what's going on? And I said, hey, yeah, yeah. Давай на македонски. Сонот ме гониш со темни магии. Твоите раце, мои златни окови. Стоп! Ти къде пееш? Имам бенд. Аха, каква музика свирите? Поп-рок. Да, много си добра. Фала. Аз съм да. Мария? Да, аз съм само с сериозни забележки за външния вид. Моля? За визията. Коя ти е любимата певица? Анастейжа. Е, като я гледаш нея, как изглежда? Супер. Топ. Е, така те искам и тебе. Просто пееш страхотно. Добре, айде. Айде. Давай, продължаваш. Успех. Хвала. Малко не ми разбират, ама...